високобуден търговец и стар член на комитета. Нешо Папрайков, учител и стар член на комитета. Илия Мангарът, стар войвода. Рашко Хаджи Стойчев, доктор. Тодор Каблешков. Брайко Енев и Петко Дончов Кесяков, търговци джелепи. И клетвата станала. Револвер, старата сабя, Евангелието и кръстът. Пред тези символи са заклятниците с треперещи от вълнение гласове произнесли думите: Заклевам се в името на Всемогъщия Бог. Заклевам се в името на Всемогъщия Бог, че за славата на народа, и за честта на православната вяра, ще забия 500 годишния ръждясъл български нож. В гърдите на келевия турски султан. Ако престъпя клетвата си, да бъда проклет от целия български народ. И ме постигне най-тежкото Божие наказание. Амин. Началото било сложено. Започнала трескава подготовка за въстанието. Тайното събрание в Шабановата къща приключило късно през нощта. Луната като велика надежда огряла душите на първите неустрашими бунтовници. Единствена, как можа да си избереш това високо гнездо, отдето могат да излитат само орли? Ти си се сътворявала сама, Копривщице, щедър труд и скуден залък, с буден ум и безсънни нощи. И преди да станеш първескиня на революцията, ти не беше ли столица на възраждането? По-голямо от твоята хубост е само сърцето ти. Млада е твоята древност, а ти 3 пъти потъва в пепелища и 3 пъти отърсва глава, сякаш не из огън, а из жива вода. Твоите мъже загиваха воеводи. Ти се умя първа да стреляш Мюдюра, султана, в империята и да се извисиш до Карловото писмо. Копривщице,
единствена. Вълнуващи моменти, които ще ни върнат 148 години назад, за да ни припомнят величието, безпримерното мъжество и безпределното родолюбие на дедите ни, които с кремаклийки пушки и дървени топове, с брадви, вили и коси, тръгнаха на бой с вековната Османска империя, за да извоюват с кръвта си свободата и независимост. Притихваме от преклонение. Пред нас са символите на априлското въстание, черешовото топче и знамето, асистирани от топчиите и Евлампия Векилова, за да присъстват и озаряват минутите на народното величие. Незабравимата пролет на 1876 година, разцъфнала в съкровените надежди на поробените българи за свобода и правда. Ден след ден все повече озрявал и се оформил плодът на апостолското дело. Народът се подготвил за масово въоръжено въстание. Революционният комитет в Копривщица, ръководен от своя енергичен председател Тодор Каблешков, развива особено интензивна и резултатна дейност. Подобно било положението в Панагюрище, Клисура, Батак, Перущица и други. Революционният подем събудил надежди, но изтреснал и уплашил малодушните. Намерили се и предатели, които уведомили османската власт за предстоящия бунтовен взрив. За да предотвратят въстанието в Копривщица, турските управници изпращат от Пловдив зловещият кърсердарин Неджип Ага, начало на отряд конни жандарми, със задачата да арестуват Тодор Каблешков, Цоко Будин, Лука Гютлиев, Брайко Енев, Петко Кондорджията и Георги Тиханек. Турският големец пристига в града по южния път от към Стрелча в понеделник на 19 април. Въсен на обойния свят, той преминава наперено и гордо през площада, овладян от самочувствието на господар и заповедник.
Напълно уверен в успеха на своята мисия, той се отправя към конака, посрещнат от обезпокоения Медюрин. Идването на Неджип Ага предизвиква смут, тревога и напрежение сред членовете на революционния комитет. Още същата вечер те се събират на съвещание в къщата на Патю Млъчков и решават да дочакат сутринта, за да разберат какво ще предприеме Агата. Преминава една кошмарна, безсънна нощ. Започват арести. Първите жертви са Брайко Енев и Георги Тусунов са заклятник. Това е начало и част от коварен план. Едно заптие повиква Брайко Енев да се яви в конака в качеството му на Аза, общински съветник, където бива незабавно задържан. Две други заптиета са изпратени да арестуват Георги Тусунов. Измъкват го от дома му недооблечен, връзват го и с насилие и бой го отвеждат в конака. Слънчево, но тревожно и напрегнато е разсъмването във вторник на 20 април. Копривщенци са настръхнали в будно и неспокойно очакване. Неджип Ага знае, че мозъкът и душата на съзаклятниците е Тодор Каблешков и той лично се отправя към дома му, за да го примами и задържи в конака. Придружават го Медюрина и две заптиета. През моста на Тополка, покрай кафенето на Цоко Будин, по Геренилото, покрай църквата Успение Богородично, глутницата на Неджип Ага върви спокойно, сигурна в себе си, за да похлапа след малко на Каблешковата коварна порта, с коварство да арестува размирния син на чорбаджил Лучо.
В същото време Тодор Каблешков лежи болен в собата, измъчван от треска и мрачни предвиждания за бурята, която скоро ще се развихри под робския български небосклон. С появата на турците болестта отстъпва и той се измъква през кухнята и комшулука от към черковния двор и бегом отива в къщата на Рашко Хаджи Стойчев. В същото време неговата втора майка, сладкодумната Ана Каблешкова, запазвайки пълно самообладание в тия минути на върховно изпитание, поканва на почерпка неканените гости и съобразително успява да ги заблуди и отпрати обратно. И докато Неджип Ага безне от първия на успех на коварната мисия по пътя си, Каблешков и набързо събраните в дома на Рашко Хаджи Стойчев са заклятници. Единодушно, с горящи очи и пламнали сърца, гласуват историческото си решение, продиктувано от възникналата обстановка и съответстващо на събранието в оборище. Да нападнат Конака, да обезвредят турците, да освободят затворените си другари и да провъзгласят въстанието. Настъпват критични минути. Неджип Ага е хитър и опитен главорез и с лисичия си нюх усеща, че в Копривщица замирисва на барут. Затова се завръща нервен в Конака и дава разпореждане за бързо подсилване на стражата, за повишаване на вниманието и готовност за бой. Но вече е късно да се спре от прищения поток. Всичко се развива с шеметна бързина. В изпълнение на решението за преждевременно вдигане на въстанието, Тодор Каблешков повежда 20 решителни въоръжени мъже по Геренилото, а други 6, водени от началника на комитетската тайна полиция Георги Тиханек, тръгват покрай Бяла река със задача да ударят от две посоки с общи усилия върху Конака. Никола Клисаров се покачва на църковната камбанария, за да разлюлее камбаните и да възвести началото на епичната борба. Близо до Калъчевия мост, за птието Карахюсин се опитва с оръжие да спре юнашката седморка, но Георги Тихан не го изпреварва, вдига мечкарското си шишане и го изпразва в гърдите на омразния противник. Гръмва първата пушка на априлското въстание. Камбаните звънят призивно, кънтят и викат на кървава борба храбрите мъже на Копривщица. Връщане назад няма. Въстанието започва. Гордият орел, пламенният революционер Тодор Каблешков повежда братята си. Ето ги първите неустрашими бунтовници. Лети волният сокол Тодор Каблешков. Към въстанниците се присъединява и поп Никола Белчов, атакува и Георги Тиханек. Битката за Конака в своя разгар. Гърмят авзалийки, винчестери и пищови. Доста робство и тиранство, всички на оръжие. Само Неджип Ага не губи присъствие на духа. Яхнал бързия си кон, скрит зад подчинените си,
През внезапно разтворената порта той се понася в галоп към Клисура и леко ранен се спасява. Че на моста се премята прострелян и лютия Мюдюрин. Ликува победилата революция. Турският конак, синоним на султанското величие, превзет. Знамето с полумесеца се въргаля в кълта, а бунтовният байрак с извезания златен лъв плющи над конашката порта. Смачкани и захвърлени на земята са турските символи и атрибути. Отиславен, незабравим 20 април 1876. Твоето светло утро, въоръжения народ установи народната си правда. А сега на площада пристигат Найден Поп Стоянов, делегат на Оборище, секретар на привременното правителство, хилядник на копривщинските въстанници, и Никола Караджов, председател на Клисурският революционен комитет и оборищенски делегат. С братски целувки, прегръдки и ликуващи приветствия, те се срещат щурмоваците на конака, за да скрепят общата си вяра в победата на святото си дело. Ръководните революционни дейци се отправят към спецерията, за да установят там своя щаб. Тодор Каблешков бърза да извести на своите другари в Панагюрище и Клисура, че жребият е изтеглен и Копривщица е струшила робските вериги. Просълзен и разтреперен от щастливо вълнение, Каблешков пише своето кърваво писмо, най-пламенната и най-трогателната прокламация в българската история. Братя, вчера пристигна в село Неджипага из Пловдив, който поиска да затвори няколко души заедно с мене. Като бях известен за вашето решение, станало на оборищенското събрание, повиках няколко души юнаци и след като се въоръжихме, отправихме се към конака, който нападнахме и убихме Мюдюрина и няколко заптии. Сега, когато ви пиша това писмо, знамето се развява над конака, пушките гърмят придружени от ека на черковните камбани, а юнаците се целуват едни други по улиците. Ако вие, братя, сте били истински патриоти и апостоли на свободата, то последвайте нашия пример и в Панагюрище. Копривщица, 20 априли 1876 година. Тодор Каблешков. Никола Караджов удостоверява с послепис: бях
Бях очевидец, когато се извърши всичко горе казано в писмото на Тодора. Тръгвам за Клисура, за да направя същото. Каблешков поставя кръстен знак върху писмото с кръвта на убитото заптие, след което го връчва на младия левен табаджия Георги Салчев. Който получава благословията на поп Никола Белчов. Мята се на своя вихрогон и бясно полетява към Панагюрище, където друг копривщенски орел Георги Бенковски ще вдигне народа за въстание. Към Клисура, след братска раздяла с другарите му, се понася и Никола Караджов. След изпращането на Георги Салчев и Никола Караджов, въоръжени въстаннически чети в състав от 20 до 250 души тръгват да заемат определените им позиции около града. А военният революционен съвет, ръководен от Тодор Каблешков, се оттегля в спецерията, за да гласува своите току-що родени революционни демократически декрети. Празнувай, весели се, народе, пиян от лудото вино на свободата. Ти пръв тук в Копривщица създаде своята демократична република. Ти превари всички в своето нежно дразновение и полет към безсмъртието. Знамето бунтовно, което ти развя на 20 април 1876, макар да потъна в кръвта на твоите чеда, не бе омърсено. То бе поносено от потомците на априлци, за да заплющи чисто, свято и победно днес над обичаното ни отечество, майка България.